Има ли съгласие и допирни точки между Има такъв народ и независимия депутат Калоян Методиев? Отговорите от самия него. Добър вечер и добре дошли. Срещнахте ли се с Има такъв народ? Какво си казахте? Да, видяхме се днес за малко в парламента. Казаха ми, че имат желание да съставят кабинет. Почват серия от срещи. Аз им казах, че така ли, че съм един единствен депутат. Ще изчакам накрая, за да видя как ще протекат преговорите с по-големите групи в парламента. Въобще, каква е общата нагласа? Ето е ясна май общата нагласа, господин Методиев. Чакайте да свършат среща. В събота ще свършат и ще видим. Чухте Румен Христов, който каза категорично, няма да подкрепим този мандат. Вероятно отиваме на избори. Но в България политиците толкова често сменят мнението, че очаквам всичко. Така с вас, като независим депутат, казвате да, аз съм един единствен, в случая в независимите сте близо 40, но някой водил ли е разговори с вас за свалянето на Рая Назарян, тази интрига от днес? Не. Чувам го и го чета единствено по медиите. Не е имало такъв разговор. Как ви изглежда всичко това, на което ставаме свидетели? В парламент или в политиката като цяло? В парламента, в политиката. Острия тон между президента Радев и Делян Пеевски. Аз преди 4 години, мисля, че и в това студио многократно съм го казвал, че той е причината за състоянието на партийната система и за разбиването на партиите една след друга. Причината е президента Радев, това ли ни казвате? Визирам президентът Радев. Още тогава ние затова си развалихме отношенията, защото той се бъркаше в политическите партии по модела на поделенията, в които е работил. Дойдоха при мене войници и офицери ми казаха как е работил в поделенията едно след друго. Намира вътрешна опозиция, тръгва да работи срещу ръководството на съответното поделение или военна база. След това отива, предава тия, с които е работил офицери като опозиция и се договаря с ръководството. Пише доноси срещу едните, пише доноси срещу другите, насъсква ги на групи. Той модел, който е придобил и в граф Игнатието, и в Равнец, после шлифован в ложата. Това сериозно звучи, което казвате, господин Методиев. Мисля, че преди 4 години ви казах, че той разбива БСП и го прави по системата, която ви обясних. Вика едната група, насъсква срещу другата, прави се на невинен, но всъщност ги управлява. По същия начин партия след партия или правиш или разбиваш. Днеска самия Пеевски го каза, Радев ни разби. Един той има ли роля в разцеплението на движението за права и свободи? Да излезе Пеевски да даде едно интервю, да каже каква му е ролята. Аз върва по обратния път. Гледам човек и модела, който налага и гледам през годините какво направи. С партия след партия беше унищожена по модела, който ви представих. Роля в разцеплението на БСП има ли президента Радев? На БСП? Е, категорично, кой управляваше вътрешната опозиция, назначива в служебния кабинет, атакуваше Корнелия Нинова, същевременно изсмукваше партията, докато излизаше и по време на предизборна кампания казваше подкрепете новите. Новите тогава бяха ИТАНА, помните 2021 година, отровното трио и вече не помня имената на третата партия, защото те толкова бързо се сменят и изчезват. Всичките те минаха през президентството за инструктаж. И трябваше да се разбива системата. Разбивай, разбивай, разбивай. Това разбиване ни доведе днес до седми поредни избори. Това е истината. Нямаме стабилизиращ център. Имаме разрушаване на партийната система. Оттам ще бъде разрушена. Колко обаче е опасена тази тенденция, на която ставаме свидетели, господин Методиев? Това разцепление от БСП, това разцепление от Движението за права и свободи, за парламентаризма ни изобщо. Защото ето, стигаме до извода, че изборите са неизбежни. Дали на 13 или на 20 октомври? Опасно е, защото нямаме стабилизиращ фактор. В такива случаи, в цяла Европа, винаги стабилизиращия фактор е президентската институция. Обикновено президента са на 70-80 години, които нямат политически амбиции, нямат амбицията да правят партии, да разбиват партии или да се карат с цялата партийна система по домова книга, понеже е модерно в момента, а викат, търсят консенсус, за да може държавата да минава в кризите. Давам ви и още един пример, за да не си помислят зрителите, че съм голосовен. По закон президентът трябва да свиква консултативен съвет за национална сигурност, къде да събира всички партии на всеки 3 месеца при някаква криза. Ако няма криза, просто да си говори. Той днес не ли каза защо не свиква този съвет? Извинявайте, за национална сигурност? 4 години. COVID-кризата, най-голямата криза в света. Войната в Украина не е свикан. Тя не е проблем. Войната в Близкия изток, в ивицата Газа. Не е проблем. Страната гори с пожари. Това не е проблем.
отказва да комуникира с партийната система, отказва да я като президент-обединител, да търси някакви мостове или поне да не напада партиите денонощно, да не ги разбива. Това, което направи и с БСП, в момента рови по всички останали партии и в ГЕРБ в момента. Бойко Борисов от тази гледна точка си намери майстора, защото двамата се надлъгват в момента. Единия го използваше, сега и другия почва да бърка сега в ГЕРБ. Сега не се ли стоплиха отношенията между новото ръководство на БСП и президента Радев? Виждам, че не им даде мандат. Така че отношенията може да са стоплени. И как да дадеш на мандат на партия, която изглежда по този начин? Сега не, при регистрацията ще има ли проблеми? Ще има ли проблеми при реденето на листи? Не, това аргументът, говорим тук за дребно, няма да им прости никога за договора с Буташ, колкото и да му се кълнат в момента в вярност, да си оттеглят подписите, да кажат, че това вече не е корупционен договор. Визирам лицето Борислав Гуцанов, което се отрече от думите си и от всичко, което е говорил. Така че той няма да им прости това нещо. Освен това БСП вече не му трябва. Той каквото може там да нанесе като поражение, нанесе, докара ги до състояние на разбита партия, на разделение, докато финансираше едната група и насъскваше, назначаваше на работа срещу ръководството. Така че те вече единственото нещо, и това съм го чул с ушите си в президентството, БСП трябва да изчезне, за да освободи терен за евентуален бъдещ президентски проект. Това сте го чули в президентската институция? Естествено, аз съм бил началник на кабинета на президента. Ако не знаете, година или месец и съм участвал в всякакви видове... Много пъти сме ви обявявали като такъв, когато сте ви гостували. В това стои в различни качества. Така. Това беше плана, реализира се и изпълни се. Вие ли сте причината всъщност за това разцепление, за тези крила в БСП? Защото го чуваме, че прелява чашата вашето второ място, 25-ти мир. Не, категорично. Тук има две противоречия. Първо, плана за сриването на БСП на изборите е работил месеци преди това. Аз го разбрах в кампанията. Аз в последния момент буквално влязох в кампанията. Извинявайте, тия хора, които го говорят, не се появиха в кампанията, не дойдоха да се снимат по време на кампанията, а в страната пускаха насякъде интифа. На тия избори почивайте. Имам конкретни данни. Примерно, пускаха се снимки във Фейсбук. Областен председател на БСП в Кюстендил заминава две седмици на екскурзия във Франция и си ги пуска. Самия Зафиров обяснява на хората: сега ще почиваме на тия избори. Септември месец ще стават големи работи. Не е важно да се влиза в парламент. По време на кампанията в Хасково завери по заведенията да не се правят кампания, да не се правят избори. Тоест това е един добре смазан план. Председател в София на Красна Поляна. Вие сте ги чули ли от някои тези неща, които... Как съм ги чул? Виждам ги. Вие сте присъствали ли там? С снимки, с срещи, с свидетелски показания. Извинявайте, на Красна Поляна председател, член на Националния съвет, който е подсъдим, освен всичкото друго, за кражби на апартаменти на възрастни жени, си пуска гласовете, гласувах за Солидарна България. Солидарна България беше Ваня Григорова. Кампанията беше саботирана отвътре с идеята, понеже не могат да бутнат Нинова през вота на членовете на партията, решиха да я бутнат през създаване на криза, която после да овладеят. Е това само едни тапанари може да го направят, защото това, което получиха сега, е това, за което работиха. А това доказуемо ли е всичко, което казвате? Можете ли да го докажете? Казвам ви, че има снимки в интернет. Страшно. Има снимки в интернет, има свидетелски показания. Все пак съм в парламента. Говоря всеки ден и с депутати, и с хора. Освен това съм участвал в тази кампания всеки божи ден. Аз съм трудно бил на трудно ли се съгласихте да участват в тази кампания? Трудно ли се съгласихте? Знаехте ли какво предстои? Не. За това брожение не го ли очаквахте? Не, да ви кажа честно, не съм очаквал, но по време на самата кампания нямаше брожение. Напротив, хората ме приемаха много добре, помагаха ми и днес аз съм единствения депутат, който имам трима сътрудници в парламента и тримата са от БСП. Двама от младежкото БСП и единият е председател на БСП в Люлин. За разлика от новото ръководство Превратаджи. Тоест, аз съм лоялен към избирателици, към тия, които са ми помагали в кампанията. Благодарен съм им и каквото съм обещал и като политики на избирателите, и на тия, които са участвали в кампанията, го правя. Нещата са по учебник. Тоест,
след един месец аз да мога да ги погледна пак в, в очите, дори да не съм кандидат, да изгледа с достоинство от... Кой ще от реди листи, господин Методиев? Изборите са неизбежни, стигаме до този извод. В БСП или по принцип? В БСП, разбира се. В БСП не знам. Давам ви пример. Утре август месец, новото ръководство, след като направи преврата, визирам тук тройката, печално известна като Вигенин, Гуцанов и Зафиров, след като направиха национален съвет на 15 юни, до ден днешен, месец и половина, те не свикват нов национален съвет, за да наложат нови политики. Тогава смениха Нинова и си избраха нелегитимно ръководство. Ама тя не си ли подаде сама оставката, госпожа Нинова? Тя я подаде, но оставката трябваше да се констатира от Конгрес. Те избързаха, решиха да я махат, да избират ново ръководство. Мене ме изключиха преди да в нарушение на Конституция, на закони, на, на решение на ЦИК, без да съм влязал, още да съм се заклел като депутат. Направиха ми услуга, за което единственото нещо, за което съм им благодарен, че ме разтовариха от отговорността да седя с тях в една група и да, да понасям интелектуалното им ниво и просташкото им поведение. Така че от тази гледна точка се чувствам по-свободен. Но да се върна, до ден днешен не са свикали национален съвет. Август месец, месец и половина, защото се събраха за да, за да свалят Нинова и за да разчистат, да преземат Нинова, партията. Госпожа Нинова си няма. Подаде оставката подаде самостоятелно. Казвам, че трябваше да се констатира от съвета. Решиха да се разправят с нея по най-бързи начин на, да, да вземат властта в партията грубо нападателно. Виждате, че ма не ли по-честно преврата сега... диската група се разпадна. Това исках да, да ви кажа. Да се свика извънреден конгрес. Не е ли по-честно сега преди изборите и да се избере нов лидер на БСП? Те вътре да правят каквото искат. А не да си задаваме въпроса, кой ще реди листи, чий подпис е необходим, те решение на съда, обжалване и така те не могат нататък да свикат национален съвет. Събраха се единствено водени от някаква злоба, омраза, алчност, от такива негативни чувства и емоции, за да, за да вземат властта и в един момент се разпърчетосаха на старите групи. Там е пълно с хора, които са подсъдими за серия от престъпления. Половината наказателен кодекс го има. И тия хора искат да управляват. Пак ви каза, направиха криза, буднаха тази партия, за да вземат властта и в един момент виждате какво докъде докараха. Това не е ли опасна тенденция, това, което ви попитах по-рано? Това, което се случва в БСП, това, което се случва от Движението за права и свободи. Тук вече може би в ролята ви на политолог. Разбира се, че е опасно. Аз пак казвам, през европейските демокрации стабилните държави функционират през партийните системи. И това трябва да се разбере. Партиите подготвят кадри за управлението, вкарват ги в управлението, прокарват определена политика и после носят отговорност. Ако ти постоянно пробутваш или експерти, или хора от сменящи се партии, които еднодневки, които изчезват, това ти гарантира повече нестабилност, повече корупция, повече негативни тенденции във всяко една сфера на, на обществото. Ние нямаме нужда от повече нестабилност. Може би от гледна точка на това, че трябва да, да се намери вече някакво решение на, на тази политическа криза, седми избори подред. Е, има ли такова решение? Когато всички казват не на кабинет и отиваме към седмите пресрочни парламентарни избори. Очевидно, след като искат криза и те ще си я получат. Той, който търси криза и иска да, да я управлява, трябва да е готов да понася и рисковете. Виждам, че в момента, днеска в, в парламента, тече синхрон на базата на, на актуализацията на бюджета. С нощи на бюджетна комисия и днеска между ГЕРБ, ДПС и ма кое е ДПС? Кое е ДПС? Пенски. И ПП... ДБ, така ли? Абсолютно. Днеска отхвърлиха всички... Не би готвили преврат срещу Рая Назарян? Всички предложения, които имахме другите, не бяха не само прияти, но се опитаха да ни забърнат от председателя Байрам Байрам плюс председателката на парламента да правим изказвания по предложенци. Вие виждате докъде са стигнали. Моето предложение беше да се отвоят парите за археология, защото оттам идват парите за общините, за икономика, културно-историческо наследство, туризъм. Това са бързи пари, които влизат в бюджетите на, на държавата. Това е и позитивност. Това сме известни в света. Само преди три седмици намериха в Хераклея Синтика артефакт, статуя на мъж, който мина в световните новини. И днес аз им искам да удвоиме парите. Смешни пари за 7 общини, за 7-те археологически... За колко пари ставаше въпрос? Разхлоп. 5 милиона лева. А миналата седмица гласуват 196 милиона лева
за радарни системи, за борба с подводници, за някакъв кораб. 196. Там ще е нулев, нулева добавената стойност за държавата. Казах им го това от трибуната днес. И ги питах, не ги ли е срам да не дадат за археология 5 милиона лева, няма ли сме право, а при положение, че това е позитивно. И новото ръководство на БСП, извинявайте, но Гуцанов гласува въздържал се, ерго против, при положение, че в избирателния му район провадия за 300 хиляди лева става въпрос. Джипа му струва повече, с който го снимат и който кара. За това става въпрос. Шарено беше гласуването. Да поздравя тук и от БСП ръководство на старото начало с Корнелия Нинова, 6 депутати, които подкрепиха ИТАНА, Възраждане, от ГЕРБ двама депутати дори нарушиха дисциплината и гласуваха против. Плюс всички независими депутати, които бяхме, гласувахме и от ДПС, и от Величие, и аз, ДПС Доган, гласувахме за да има и дебат и да може тия пари да влязат в общините и в българската економика. Финални думи за това, господин Методиев. Отиваме на избори 13 или 20 октомври. Виждаме в Народното събрание. Не изглежда много красиво отстрани, а и вътре, вероятно. Не. Динамично е, интересно е и при всички случаи сме на прага на определени промени, защото кризите в тия две системни партии, които последни останаха от началото на прехода, и ДПС, и БСП, и в националистическия сектор, пак ви казвам, ГЕРБ не са стабилизирани. Румен Радев почна да рови и там. Много скоро ще видите и подобни процеси. Така че тръгнал процес на преформатиране на цялата партийна система. На къде ще избие, не мога да ви кажа. Хубаво е да е подредено, хубаво е да е стабилно, за да може и нашето общество, винаги обичало стабилността, да е спокойно за сигурността си, за икономиката, за доходите, за семействата, за всичко. А не да се карат кой трябва да купи тези военни хеликоптери. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Калоян Методиев пред Дания Тунер. Сега следват реклами, а вие останете с нас.